Много центриране. Мено Кок с глава. Топката е избита пред гол линията. Туфекчич. Лясков не успява да го спре. Линцет. Матай. Призован да стреля, така и не намери позиция, обаче Матай. Брадли Денойер го прави! Феноменален гол на Брадли Денойер! Екстаз по трибуните, шедьовър на Брадли Денойер, а ЦСКА прави обратна българска армия. Брадли Денойер с един от големите шедьоври на сезона до момента. Дори вдъхновяващия Даниел Наумов, безпогрешния Даниел Наумов, в случая абсолютно безпомощен. А какъв начин само да откриеш головата си сметка за новия си клуб. Грамотевичен удар на Брадли Денойер. 2 на 1 за ЦСКА срещу ЦСКА 1948. Изключителен удар на Брадли Денойер. Истински екстаз на трибуните на стадион Българска армия.